दे दे अजान। अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله
أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصير. И пример е на тези хора, които вършат добри дела заради удоволствието на Аллах Таала и харчат в името на Аллах Таала. Например е това, че една градина да е на високо място и да вали дъжд много силно и да дава много красиви плодове. И ако няма дъжд, достатъчно е малък дъжд за тях и вие каквото вършите, Аллах много добре знае. Днес в света всеки един Ахмади, който живее в света, където е, който е разбрал истинския начин на Ахмадия джамаат, той вярва на тази вяра, че Ахмадият и всеки Ахмади вярва на това последна книга, който е шарият, закон, който е лицето на Коран Карим. Аллах Таала е дал на Хазрат Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям и на него всеки един заповед трябва да изпълняваме и на всеки един заповед един момин, един вярващ човек прави праведен човек и по пътя на Аллах Таала да жертваме в името на Аллах Таала на нашия богатство. Това е заповед на Аллах Таала. Това Аллах Таала е писал в сура Бакра началото, че това Коран Карим е напътствие за праведните, за тях, които вярват невидимото. Те вярват невидимото и ваюкимуна салата и спазват молитвата. وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ и каквото ние сме дали на тях, те харчат в името на Аллах от това. Това трите неща да бъдат, че човек да бъде справеден, мутаки, момин и да има напътствие от Коран Карим. Това са задължителни три неща, както аз съм казал, че в името на Аллах да харчиме своето богатство. И после сура Бакара, също друго място, накрая, до края на различни места за
жертви и за харчене на своето богатство в различни начини и различни вид Аллах Таала е обясниле и така в цялия Коран Аллах Таала безброй пъти е казале, че трябва да жертвате част от това, който Аллах Таала ни е дал, значи един Ахмеди мусулман за харчене на своето богатство, важността разбира един Ахмеди мусулман и когато изпълняваме това учение и когато подаряваме нашите жертви на Аллах Таала и когато директно той е на без брой блага, когато той получава от Аллах Таала, тогава това жертва, който сме дали, още повече вяра към Аллах Таала и още повече вяра към исламската вяра. Хазрат Масих Мауд алейхи салам, обещания Месия, към негово вяра, още по-силна вяра става, който аз съм рецитирал началото стих от Коран. В тази стих също пише, че трябва да харчеме своето богатство. И тези хора не искат, когато харчат, не искат, че да бъдат възхвалени. Те не искат някой да хвали на тях или когато харчат и после не показват на хора, не повторят пред хора, наистина, истинския начин те само харчат заради в името на Аллах Таала и заради удоволствието на Аллах Таала и от своето, от себе си слаби хора, които има, на те да бъдат по-силни и джамаат да бъде по-силна, затова харчат своето богатство и да бъде още по-силна вяра, затова харчат своето богатство. Удоволствието на Аллах да получиме и на своя душа и на своите хора да бъдат по-здрави и по-силни. Това мечта на всеки един вярващ, един момен човек желае, че това да прави и трябва да има това желание. Един лош човек никога няма да има това желание. Тази мечта няма да има. Такива хора, които за себе си, над себе си мислят, че те помагат на други хора, които не само за себе си мислят и на удоволствието на Аллах Таала искат да печелят. И това е техната мечта, че Аллах да бъде доволен от тях. На техното харчене никога не е показ да има пред хора или хора да хвалят на тях и нето сами на себе си хвалят, нето желаят, че хора да хвалят на тях. И не само тези хора са богати, даже и бедни хора също харчат в името на Аллах Таала. Бедните също желаят, че Аллах да бъде доволен от тях. Даже повечето бедните, повече от богатите искат удоволствието на Аллах Таала и повечето бедните хора обичат на Аллах Таала, на пророци, когато идват и последователите на пророците, повече голям брой има от тях бедни хора и въпреки, че те са бедни, те помагат на своите братия и своя джамаат, каквото може, какъв начин то може да служат, те помагат на джамаат и на своите братия също. И колкото има сила, те помагат на своя джамаат. И искат, че техния джамаат да бъде силен и здрав джамаат и като самостоятелно също те един велик пример има, че това са последователи на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Приселване на към Медина, когато ансар на махаджирин, че които хора са отишли там, преселили са една група от тях, една, които са живеят там, те са дали велики примери. И ние гледаме като самостоятелни примери и като колективни примери също. Гледаме от джамаат на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. И когато от Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям имаше Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е казал, че дайте чанда или в името на Аллах колкото възможно е да помагате.
И каквото имаше при тези хора, най-добрия част от това даваха в името на Аллах Таала. Аллах Таала в този стих е казале, че в името на Аллах Таала за харчене и богати и бедни, Аллах Таала на двете групи е дале заповед, че ако харчате в името на Аллах и бедни и богати, тогава чрез своя сила и чрез своя сила, каквото вие харчете, на него тази жертва Аллах Таала ще дава двойно плодове, значи двойни блага той ще получи. Аллах Таала е дале кураж на и бедните, че на истинското сърце, чисто сърце, който ще харчи в името на Аллах Таала, каквата жертва ще дават в името на Аллах Таала, и наистина Аллах Таала ще бъде доволен от тях и Аллах Таала ще дава блага замяна. Другото място Аллах Таала е казал в Коран Карим, че 700 пъти Аллах Таала увеличава блага или награда. Тук няма това съмнение, че голямите суми само или голямите жертви Аллах Таала само ще приеме. Даже истинския начин, желанието на жертва е, който Аллах Таала, намерение на жертва Аллах Таала приема, ният, който е това приема. Значи всеки дело, който намерение има, това Аллах Таала гледа, Аллах Таала това приема. Някога така случва, че голями жертви срещу голями жертви Аллах Таала приема най-малката жертва срещу голямите жертви. В един хадис има, в една версия от Хазрат Мухаммад салалалаху има, че Хазрат Мухаммад салалалаху е казале, че един дирхам е равно на 1 милион на това време, и последователи са попитали, че како пророк на Аллах, и Хазрат Мухаммад салалалаху е казале, един човек има само 2 драхми, той е един драхъм е дале в името на Аллах Таала, и един другия човек имаше без брой богатство, той е от имот, той е дале 1 милион от това, който от негово богатство е било много малък процент, който е много голяма сума, но значи пред Аллах Таала нивото на жертва е желание и намерение. Аллах Таала не гледа количество. Аллах Таала тук също в този стих е подкрепиле или дале сила на бедните, че както на земя има малък дъжд и дава плодове на висока градина, така също когато вие добри дела ще вършите с добро намерение, вашия малка жертва, когато вършите добри дела, тогава пред Аллах Таала това малка жертва също ще Аллах Таала ще приеме и ще прави сравнение, ще прави равна с голяма жертва. Даже някога Аллах Таала прави по-голяма жертва пред голямите жертви, както аз съм дал преди малко това пример. Аллах Таала е казал също в тази стих, че каквото вие правите, това Аллах Таала гледа, Аллах Таала наблюдава на вас, на вашите дела и вашите жертви. Аллах Таала е казал чрез тези думи, че Аллах Таала знае в сърцата, Аллах Таала знае вашите желания, Аллах Таала знае вашия душа, чрез каквото вие жертвате, и затова, когато получавате възнаграждение от Аллах Таала, тогава чрез вашите намерения и чрез вашите дела Аллах Таала ви дава възнаграждение. Аллах Таала знае, че колко богатство имате или колко възможности имате, и каквото ще има възнаграждение, Аллах Таала чрез вашите дела и чрез намерение ще ви върне. Затова за жертва, приемане на жертва чрез намерение и чрез делата Аллах Таала гледа. Хазрат Масих Мауд алейхи салам, времето на Хазрат Масих Мауд алейхи салам, когато Хазрат Масих Мауд алейхи салам търсише в името на Аллах Таала бедни и богати, колкото възможно имаше, те са жертвали своето богатство. Повечето вярващите хора на Хазрат Масих Мауд алейхи салам са били бедни хора, и на техните жертви също
като сума, उनका के लिहाज से много малка сума е била като но लेकिन ये तल това, който тал, значи малък дъжд е толкова дале файда, че толкова Аллах Тала е дале плодове, че до днес тези хора, техните поколения ядат тези плодове, значи това е задължение на тези поколения, на където днес много повече са станали много богати. माली लिहाज से बेहतर हो चुके हैं कि че на техните прадеди каквито жертви са дали, वाबिल те да показват пример от силен дъжд. И такъв начин те трябва да жертват своето богатство, за да उनके техното и на техното поколение делата винаги да бъдат зелени и пълни с плодове. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, обещания Месия, основател на джамата Ахмедия, е казал, че един рупи, значи един лев, като който е дале чанда, той Хазрат Масих Мауд алейхиссалам писали в своите книги, въпреки че това е било много малка сума, но защото всеки един е казал, че ние един рупи всеки месец ще дадеме това време. Неговите последователи какви жертви са дали или какви примери са дали на нас. Един пример давам. Чодри Абдул Азиз Сахеб, за него е казал Кази Мухаммад Сахеб Пешаври, че в Гурдаспур, град от Индия, Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казал, че дайте в името на Аллах своето богатство. Чодри Абдул Азиз Сахеб Патвари сам е дошъл при Хазрат Масих Мауд алейхиссалам и 100 рупи, сребърни 100 рупи е дале и е казал, че аз съм един прах пред Аллах Тала, само това пари имам и това аз съм донесъл на вас. Кази Сахеб е казал, че аз на този патвари жертва аз много чудих и също гордех, че един патвари, който 6 лева месец заплата получава, как е възможно той е с цялата обичта към Аллах Тала е дале толкова голяма жертва. Кази Сахеб е писали в книга, че Аллах Тала заради негово намерение, заради негово ният, толкова блага е дал на него. Тук също искам да изяснявам, че Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, последователи на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, имаше много високо ниво таква, значи те са боили от Аллах Тала и това, което получили са блага от Аллах Тала, те са страхували са от Аллах Тала. Чодри Сахеб също страхуваше от Аллах Тала. Той не е бил като други патвари, значи като патвари означава, че те, които занимават с земи или с като секретари и така, и на техните, значи те са получавали различни начин, може да казваме като ришвета и увеличавали са, но Чодри Сахеб не бил такъв човек. Има и такива, които когато пенсия получават, тогава те са били много богати, много милиони пари има при тях или 100 декара земи има. Аз помня, че с мен също имаше един ученик, учише с мен момчето, детето на патвари и негово дрехи или така са били толкова хубави, че милионери не носиха, но казваше, че баща ми получава месечна заплата 45 лева, но слава на Аллах, имаме много. Значи, все едно Аллах Тала е смениле своето закони и който има праведна заплата, това е един вид от държава и който отгоре вземат от хора, това е блага на Аллах Тала. И Хазрат Масих Мауд алейхиссалам ни е казали, че истински блага какво означава. Те казват, ние нямаме нужда от Месия, нямаме нужда от Махди, ние нямаме нужда от никой, който да
Ако те да вярват и да приемат това, че има нужда и който е дошъл да приемат, тогава истински начин ще разберат, че слава на блага от Аллах Тала какви са и как е възможно да получавате блага от Аллах Тала. От друг начин пари това не са блага на Аллах Тала. Това само един Ахмеди знае, че в името на Аллах Тала, заради Аллах Тала, всекакви курбани, всекакви жертви, когато даваме и след това как Аллах Тала е милостив към нас, как Аллах Тала дава блага на нас. वाबिल हो या तल Силен дъжд или слаб дъжд, голяма жертва или малка жертва, богати да бъдат или бедни да бъдат, या गरीब Аллах Тала अल्लाह ताला की रजा की खातिर की в името на Аллах Тала, които са дали жертви, дават двойни плодове. Както Хазрат Чодри Абдулазиз Сахеб, Хазрат Кази Мухаммад Азиз Сахеб е писале, че Аллах Тала е дале без брой блага, заради това жертва. बेइंतहा फल लगाए Негова заплата е може да има малка земя също, малко земя също. Може да получаваше от земя нещо, така може той спестиле от 6 рупи и това всичко, което богатство е било, той е дале на ръцето на Хазрат Масих Мауд алейхи салам. Винаги трябва да помните, че Аллах Тала никога не нуждае от вашите пари. Че вашите пари Аллах Тала нуждае. Аллах Тала, когато иска от вас жертва, тогава Аллах Тала иска, че да дава себаб, добрини да пише за своя човек. И това е също начин, че пророците, че те не въобще тъгуват, притесняват, че нашия религия как ще продължава, къде ще идват средства. Аллах Тала, когато казва, че почнете в името на Аллах Тала, изпраща някой пророк, тогава Аллах Тала сам подготвя средства. И ज़ाहिरी तहरीक наистина пророците казват, дават план и търсят от хора и неговите халифи също, но нужда да изпълнява това, Аллах Тала е обещал, че аз ще ви изпълня нуждите. Хазрат Масих Мауд алейхи салам, Аллах Тала също е обещал. Затова едно място Хазрат Масих Мауд алейхи салам е писале, че Аллах Тала е обещал на мен, че къде ще идва пари, आपने फरमाया ये तो बहुत Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казал, толкова пари ще идва, толкова богатство ще идва и когато вие гледате това богатство, да не бъдете светски хора, не като джамаат. Хазрат Масих Мауд алейхи салам даде блага вест, че вие ще бъдете богати и религиозни и джамаат начин и като самостоятелни ще бъдете богати. И когато вие имате богатство, и тогава винаги да помнете, че ние некакъв начин няма да харчиме без причина пари нашите, спестяваме и внимателно ще харчиме. Бедните дават жертви или богатите дават жертви. Трябва да мислите, трябва да планувате. Това харчет, който хора на техното задължение, това е много важно задължение, да правите план и тогава да харчате, за да където може да служиме на религия, за джамаат, да прекрасен начин да даваме на джамаат, да спестяваме и за да получаваме удоволствието на Аллах Тала. Хазрат Масих Мауд алейхи салам е дале дух за жертва в джамаат Ахмедия. Слава на Аллах Тала, джамаат върви напред. Пред нас има примери от последователите и новите, които влизат, те също има в тях живи примери. В света далечни държави, далечни народи, където имаме джамаат, бедните също има, но дават жертва от своето богатство, значи дават чанди. Малък дъжд също на техните жертви дава много красиви плодове и в тях личи, че има желание за жертва, като силен дъжд на техните ръце са отворили да правят жертви и заради това Аллах Тала на техните бизнес, на техните работа, Аллах Тала дава беркет и блага. Сега някои случки ще ви разказвам. Например, от Индия.
कि Nazam Waqf-e Jadid, glavan na Waqf-e Jadid pisale, че аз съм отишъл на Гуджарат град и там Ганди дам едно място има, там има един приятел. Когато отишъл съм вземам чанда Waqf-e Jadid, тогава негово чанда Waqf-e Jadid е бил 13 000. Аз знаех неговото положение и аз на него дадох идея, че Аллах Тала ти е дале много, ти трябва да правиш 50 000 рупи. Той веднага е казале 55 000, извадиле и дале и казале молете, че Аллах Тала един бизнес съм почнал и 21 000 някой трябва да ми даде, но не получавам. Аллах Тала е толкова бил милостив, че след 2-3 дни това, който пари било е блокирана, Аллах Тала е правиле, че този човек сам е дошъл и е върнал тези пари на него. Така също на нашия инспектор Waqf-e Jadid, той е казале Камар Надо, един много добър приятел, който 10 години преди е приел Ахмадия Джамаат. И когато съм казал важността за Waqf-e Jadid и съм обяснил, че вие 30 000 да обещавате, защото вие имате възможност, той казва, че аз 50 000 ще пиша обещание и аз казвам, че може да е увеличихте прекалено и той казва, аз знам, че Аллах Тала ми е дале сила. Вие не знаете и в Рамазан месец той е изпълнил своето обещание и за този година той е казал, че Аллах ми е дале толкова много, че Техрик-e Jadid и Waqf-e Jadid той е 1 милион е писале. И така също Бангал щат Шейх Мохамед Дауд Сахеб един нов прият Ахмадия Джамаат, който е бил учител в едно училище. И след това той е взел тренинг за муаллим. Той даваше 500 лева, сега той дава 5000 лева. Той казал, че когато аз не съм бил Ахмади, аз съм като просък и ядех от хора домове, сега аз давам на хора, преди нямаше никакъв имот, сега Аллах ми даде имот. Тамил Наду Джамаат от Индия са нови Ахмади хора. Повечето членове на Джамаат от 10 до 15 години са правили бед. И 50%, повече от 50% тези хора, които работят, те са станали муси, значи те са правили завещание. Няколко години преди един човек е приел Ахмадия Джамаат и Аллах Тала е дали възможност, че той е увеличил много своя чанда и той казвали, Аллах Тала ми е правил бизнес много увеличил и моето близки и роднини очудват, че откъде получаваш пари. И аз казвам, че каквото има, това е слава на Аллах и беркет от Ахмадия Джамаат. Това са от Индия случки в Африка, от далечни държави, от далечни градове, как са жертвали. Вижте, Гамбия, държава, Емир Сахеб, главен председател, пише, че нашия Фордеба, Коли, един много беден човек е, когато ние сме казали на него за Waqf-e Jadid и той е казале, че заради беднотия аз даже нямаме храна, гладуваме. И той е казале 50 стотинки и казале от техните и казале аз искам заради беркет да ми писате, въпреки че гладуваме, но пак искам да давам чанда, да не бъда лишен от беркет. Това е те са чудеса, които хора правят в името на Аллах Тала. Още един човек има. Той казва, че нямам никакви средства, но
Jamaat Benin, главен председател пише, че един нов Ахмади, जमात Авракаме, अवराकामे की जनरल सेक्रेटरी हमीदी साहब कुछ अरसे से той много бил притеснен, защото нямаше никакви средства. Търсиле работа и отишеле на Герия, но нямаше успеха и върнале притеснен обратно. И на Вакфе Джадид последните месеци, ноември и декември, и той когато казали са, че дай Вакфе Джадид чанда, и са казали, че което харчат в името на Аллах Таала за трудно време, тогава той втория ден дале пари за чанда и той казвале, че цяла къща взема пари заем и ядеме и заради и заем сме взели и даваме чанда. Аллах Таала е бил толкова милостив, че третия ден от даване на чанда, който са дали от заем, той е получил работа в много богато семейство, че толкова бързо, толкова голяма заплата има, че той 2 месеца се платиле своето заеми и той казва, че това само и само заради моя чанда има беркет, който съм взел заем и съм дал чанда. От Бенин, който Авракаме, аз съм казал преди малко, той казва, че там един молем е отишъл да вземе чанда от тях. Тогава много хора от това място, Авракаме, който място има, негово главен председател трябва да върнат пари на него и това е много голяма сума, но много време те не връщаха заеми, които са взели от него. Заради това Садар Сахеб и неговите семейство не са дали цялата чанда на Вакфе Джадид. Муаллим Сахеб е обяснил на председател и на тех, че това е заем над вас, че ако вие притеснявате, че да давате заем на Аллах Таала, и тогава други хора няма да ви върнат заем. И това той разбрале, веднага той дале Вакфе Джадид чанда. Цялото семейство са изчистили своето обещание и той казале, че ето аз съм върнал заем на Аллах Таала. И така Аллах Таала е толкова милостив бил към тях, че в седмица тези хора, които трябваше да върнат парите, сами са дошли и са върнали на техния заем. И сега той е купил много голяма земя и 4 декара дале на джамаат, подарили на джамаат. Проповедник от Нигерия казале, от Лекоджа една жена, Асват Хабиб, е казала, че аз на моето дом имам магазин за дрехи, но имаме училище, където отивам на училище. Училището е далече, затова заради магазин по-малко печалба дава. Аз притеснявах. Един път Мураби Сахеб е дошъл, че Вакфе Джадид трябва да давам. Аз колкото възможно имаше давах чанда и след няколко часа, когато аз съм отворила моя магазин за дрехи, който е в моя дом, и след няколко часове печалба имала толкова голяма, че който месеци нямаше, това е Аллах Таала ми е дале чрез моето чанда, че бит горичен Мубаллаг пише, проповедник е писале, че Ялоси Косае, това е едно село. Той е приел джамаат Ахмадия и след бед веднага той продължавал да дава чанда. И заради чанда беркет Аллах Таала е толкова дале беркет на нов Ахмади, че неговото реколта повече от предишна година, 2 пъти повече е дале печалба. И така той е увеличил също своя чанда. Амир Сахеб, Буркина Фасо, това е пак Африка, че един човек е писале, че в моето джоб имаше 3000 франка и моя съпруга каза, че няма нищо вкъщи. И той отишъл в център с пари и там Раби Сахеб е казале, че имаш обещание за чанда, дай чанда. И той е казале, че днес имам изпитание пред Аллах Таала. Аз веднага съм решил, че само чанда ще дадем и 3000 франк съм дал на чанда. И Аллах Таала е приеле моя това малка жертва същия ден за моя работа. Един човек е дошъл и 3 милион франк ми е дал и е казале, че това аз поръчка давам, това е
аванс давам пари. И той каза, че от това ден аз толкова вярвам на Аллах Таала, че повече нямам никакви трудности за пари или за работа. В Фора Реон един мраби е писале, че проповедник е писале, че 4 години преди един човек е приел ислам и бавно е дале чанда, влизале в система и той казале, че най-първо трябва да влиза човек в система на чанда, защото без брой блага и беркети има. И доказателство е лично моето живот, че когато съм влизал в Ахмадия джамаат, преди аз винаги заем вземах от други хора, но чрез чанда аз Аллах Таала ми е смениле състояние и заради чанда аз съм стигнал до там, че давам заем на хора. Някога аз взех от хора, но заради днес от обещание, беркета от обещание Месия, аз никога не съм търсил заем и хора вземат от мен заем. От Найджер, това е много бедна държава. Те хора обичат да вземат, но не обичат да дават, но слава на Аллах Таала, където проповядват за чанда, система за жертва, тогава хора почват да обръщат внимание за да дават чанда. Някои села са такива, където проповядваха и още първия ден те са дали чанда. Нашия проповедник пише, че слава на Аллах за тази година в Наджер 100% всички са участвали в чанда и миналия година било е 1484, сега е било 7428. Сами да гледате, че колко процент са увеличили своя брой. Това не чанда не е само така, даже в африканските държави, слава на Аллах Таала, те дават много високо ниво, жертват своето богатство. Един Ахмади има Ибрахим Сахиб, той е построил нова къща и той е построил джамия също. И 3 апартаменти. Той е казал, че джамия исках да давам на джамаат. Още не съм влезнал в къща и един вечер аз сънувам, че Хазрат Халифатул Масих Аввал, че първия халиф е дошъл в моя дом и с него има и втория халиф, и третия халиф, и четвъртия и петия халиф е с него. И всички най-последно Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, обещания Месия е дошъл. Когато са влезнали, Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казал, че това е откриване и друго откриване няма да правиш. И това, който казвам, че близо до джамия, който съм правила 3 апартаменти и от един апартамент Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е дошъл и казали, че това също подари с джамия заедно на джамаат. И аз събудих и аз казвам, че тези 3 апартаменти и джамия ще давам на джамаат, където да живеят мисионерите, и за джамия аз подарих. И така той е подарил това, който 9000 паунда е обща сума. 90,000 паунда. Того проповедник е писале, че нашия един район, където ново Ахмадия има, една случка има, че има врагове, са отишли с много пари и с различни неща. Тук хора са земеделици и те, враговете, казват на Ахмадия джамаат, че ние сме дошли да ви подаряваме разни неща и Ахмади търсят от вас чанда. И те събират тези пари и правят бизнес. И от село хора са казали, вие лъжете. Сега вие се донесли на нас пари и подаръци, за да отказваме от вяра.
Ехмеди хора затова ни вземат пари, че нашия вяра да бъде силна, защото Аллах Таала е казал, че всеки трябва да харчи в името на Аллах Таала. Ние знаеме, че Ехмеди хора служат чрез тези пари на ислам, не харчат за своето бизнес или за себе си, въпреки че ние сме бедни, но вашите пари е много голям, но каквото имаме, ние в името на Аллах ще харчиме и няма да вземеме от вас. И така те са влизали в система на чанда и слава на Аллах Таала те дава чанда. Значи те са тези хора, които доволствието на Аллах Таала всекакви жертви дават. Малки жертви също има и голями жертви също има и Аллах Таала чрез своето обещание Аллах Таала увеличава техните плодове двойно повече, но дух, който има в джамаат за жертва, не само е постоянна, даже всеки ден увеличава нови Ахмеди, които влизат в джамаат, те също увеличават своето жертва. Вакфе Джадид чанда, който преди само пакистански Ахмеди хора са дали, значи това чанда само даваха пакистанските Ахмеди и време на четвъртия халифа той е казал, че цел свет хора трябва да дават вакфе джадид от богатите държави да вземаме чанда и вакфе джадид чанда най-голямия сел е биле на Хазур, че Индия и Африка, различни държави, те вече увеличават техните нужди и джамаат също е нов джамаат там, където още не разбират тънкостите на джамаатна система. Върху тях да харчиме и техните нужди да изпълниме, джамиите да построиме и различни други нужди има, но вие гледате, че какви случки аз съм казал, че сега новите Ахмеди сами как дават жертвите и как увеличават своите жертви. И заради това сами изпълняват своите нужди на своя държава. Те грижат за своите нужди и там те построят центрове и джами. И това, което от Европа, който събираме чанда, и това нови планове сме правили, където още обширват нашите нужди, на джамаат нужди. Джами построиме на домове на проповедници, литература печатваме. Тези жертви, които от европейските жители харчат в името на Аллах Таала, където те за своя държава, нуждите на джамаат, проекти или техните проекти напредват, така също бедните държави, Ахмедия джамаат, успеха на Ахмедия джамаат, те също техните чанди помагат. И такъв начин богатите държави, които жертват своето богатство, те като самостоятелен начин и също, който много малка сума дават за като джамаат, като колективни жертви, това дава резултат като силен дъжд. Аллах Таала винаги да приеме на техните жертви на всеки един Ахмеди, както вие знаете, от 1 януари почва вакфе джадид, година нова. И аз не съм дал много примери да личи, че днесно хотбе аз ще казвам, че нова година е почнала от вакфе джадид и слава на Аллах Таала, вакфе джадид това е 53-та година, който 31 декември е свършила, алхамдулилlah. Слава на Аллах Таала. Аллах Таала без брой и блага е дал чрез тази чанда. И вакфе джадид на джамаат 41 милион 83 хиляди паунд Аллах Таала е дале на и слава на Аллах 6 милион и 64 хиляди е повече от миналата година. И такъв начин Пакистан е винаги първо място, после Америка, второ място, после Великобритания, после Германия
Великобритания също от повече от предишна година 1 милион паунд увеличиха и Германия също искаха да състезават с Великобритания и 2 милиона евро са увеличили от миналата година, но местото са пазили после Канада, Индия, Австрия също са дигнали едно ниво малко повече. Белгия има и 10-то място Швейцария и като техния валута повече от минала година 5 джамати са. Първо Германия, който 33% са увеличили от предишната година, после Индия, Америка, Австрия и Белгия. Това са 5 джамати. Като самостоятелно плащане най-първо е Америка. Те са после Швейцария 48 паунд, после Великобритания и после Япония. Франция също са опитвали да състезават в Африка. Първи 5 са Гана, Найгерия, Моришес, Буркина Фасо и Бенин. Те са били от африканските държави. 25% са увеличили своето от минала година. Както аз съм казал, че Найджер са опитвали, въпреки са били много бедна държава и новия джамат и малък джамат, 16 хиляди хора участват в това. Ако другите африканските държави да участват, да опитват, много голям брой може да правят. Гана и Нигерия, аз искам да казвам, че най-малко като вашия брой да бъде 85 хиляди да увеличавате вашия брой като членове. И Пакистан. Резултати на Пакистан най-първо Лахор и Крачи и третото място Рабва. Рабва и Крачи много малка разлика има. Ако един човек само да прави, тогава те да бъдат само 4-5 хиляди рупи има разлика от Крачи и Рабва. Пакистан, Сиалкот, Фейсалабад, Гуджранвала, Мултан и Умаркот. Те са пакистански градове. От малките деца Карачи, Рабва, Сиалкот, Равалпинди, Исламабад, Шейхупура, Гуджранвала, Наровал, Умаркот. Те са от малките деца от 7 до 15 години. В Америка 5 първите джамати: Лос Анджелес, Инлайнд Емпайр, Силикон Вели, Шикаго. Те Хазур показва първи 5 места във всяка държава. 5 места, които са в Англия. Midland region, Southland region, Islamabad region. Германия 5, Хамбург, Франкфурт, Гросгро, Висбаден и Дармстад. Най-първото място Роденмарк, Бруксал, Морфинден, Родисхайм, Мехдиабад, Бремен, Нидерроден и Вайнгартен. От Канада офис на малките деца и възрастните мъже отделно са правили. Там е много прекрасен начин са правили система. И аз съм казала Америка, Германия и Великобритания също те да правят малки деца отделно и мъже отделно. Голями. Така също след Пакистан само има Канада в цял свет, който отделно архив са пазили. Вестърн, Излинтън, Келгари Саут и Бридж.
В Канада има джамаат има от малки деца също. И Хазур обяснява, че те, които са пазили своя архив. В Индия, Керала, Джаму Кашмир, Андhra Pradesh, Карначка, Одиса, Панджаб, Уттар Прадеш и Дехли. И първото място, първо аз съм щати, съм казал, сега като джамати ще казвам Каликат, Кинау, Хайдрабад, Ченай и Калката и Бангалор и Аснур. Аллах Таала на този нова година, който Аллах Таала да увеличи вашия сила, който минала година са жертвали, Аллах Таала без брой блага и беркети да дава на техното богатство. И повече от преди, Аллах Таала да ви дава възможност, че да жертвате своето богатство и всеко една крачка на джамаат да върви към успехи. И амин, иншаллах Таала. Една тъжна новина има. Мукаррам Хидайатуллах Хуб Саиб от Германия, бил германец. На вторник е починале, инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. 1964 година е роден, така той е негова години некъде 65 години. И така Франкфурт той е училе 1974 година. От Моришис една жена е омъжила с него, съпруга е преди е починала, една дъщеря има, после втора жена от Индия, Саид Ахмед Дервеш, той е зеле. И 3 синове и 3 дъщери има от втората съпруга. Първата е починала. От нея има един син. Той е много добър човек и много набожен човек. Той е казал, че как съм приел ислам. Той е казал, че при майка съм бил един път гости и съм гледал една светлина, който минава от моя рамо и отива към книги, към библиотека. Има хиляди книги. Това светлина е спирала на една книга, когато съм дигнал тази книга. Тогава това е било превод на немски език Коран и аз съм взел и почнал съм чел и тогава съм разбрал, че Аллах Таала говори чрез своя език, своя книга и аз трябва да бъда мусулманин и така аз съм станал приел мусулманин. Това, когато той е приел ислам и търсил джамия някъде, че в Германия. И той тогава е разбрал джамия Нур и така той има връзка. Максуд Джелми Сахеб има връзка и така той е с голяма обичта и любезността е училе на него и представиле на джамаат Ахмедия 1979 година. Той е станал Ахмеди. Хазрат Халифатул Масих Салес, третия халифа, е дале име на него, Хидайатуллах Хубш. И третия халифа е когато отишел на Франкфурт, така той е срещнал с третия халиф. И Амир Сахиб Джермани, главен председател Абдулла Вага Сахиб е също е станале Ахмеди чрез него и той също е търсиле истина и отишеле Индия и той е бил германец и той е бил германец и така заедно са отишли в Индия и Кадиян и са приели двама заедно Ахмедия джамаат. И така винаги той е бил преводач на халифите. Много обикновен, скромен и много добър човек е бил. Толкова побаваше на Аллах Таала, че нямаме думи да описваме, че той е влизали много по-късно в джамаат, но аз ви казвам, че вяра и обичта и вярността е много напреднали от първите. Много обичаше хилафът Ахмедия и обичта е била толкова силна към хилафът, че въобще не може да има съмнение, че никакъв начин не искаше да отказва на думите на халиф или някакъв план да е даден от хилафът. Ако МТА имаше хутбе или някаква предаване от халифа, веднага казваше на деца мълчете и слушате и сам слушаше и караше деца да слушат внимателно.
в молитвите толкова внимаваше тахаджат намаз, нафал намаз, значи среднощна молитва от себе си нафал е правиле. И так аз помня, може би минала година имаше шура, значи едно събрание, където дискусии поделят, идеи поделят, едно списание е било и в списание имаше една тема, че където хора са говорили, дискусия имаше върху тази списание и аз мислех, че това са добре писано, въпреки че Хидайетулла Хуббаш Саб е участвали в този списание и негови деца също. Но другите някои на това списание са казали, че ние сме за този списание, но Хидайетулла Хуббаш Сахиб е останали и първото той е казали, че където вие посочате грешки, това е правилно и аз извинявам и по-добре това е, че още трябва да обработваме. Въобще няма е казали, че това защо казвате така и защо казвате така, че сега аз какво ще казвам. Много обикновено начин той е казал, че аз съм грешил и извинявам. Това е толкова биле скромен човек. Така също една година аз съм празнувал Байрам. Той казал, Хазур, идвайте на моя дом. И на всеки стая е водиле на мен и библиотека е показале своя и цел дом е биле радостен, но той е биле колко радостен, това аз не може да описвам, че лицето му било е колко радостно, че Хазур е бил. Алла Тала е дал на него много голяма сила, че той е служил на религия. В немски език той много книги е писал за ислам. С медиите има много силна връзка и на различни места на чуждите вяри отишеле и е обяснили и писали за ислам. Той е бил секретар на преса също на Германия. Един човек, който има много знание и образование. Такъв човек е бил, може всекакъв начин да казваме, че каквото човек има качества в един вярващ човек, един момент, той имаше тези всичките качества. Той е бил генерал на студио на МТА Германия и са мислили, че това е душа на студио и когато той е починале, много голямо скровище с книги е оставили на Германия джамат на немски език и подарили на немски език. И на немски език също той знаеше на английски език много хубав начин, много добър начин. Той е писал поезия също в немски език и на английски език. В немски език той е бил учител на Джамия Ахмедия, където мураби учат. И както аз съм казал, че той пишеше поезия, той е бил поет също, него има книги за негова поезия и речти даваше той на събрание, на годишно събрание. Той обичаше Коран Крим толкова много и уповаваше на Алла Тала толкова силен начин, че когато имаше негов проблем и винаги казваше дуа да правите, 5 пъти намаз да правите, освен да правите нафал намаз и тахаджат и дайте чанда редовно. Негова дъщеря е писала, че няколко пъти някой, ако трудности има или проблем има, първото дума на него това излизаше, че писи писмо на Хазур дуа и сами да правите дуа. Това е саморешение. Неговите книги, който освен джамаат има учението на Хазрат Мухаммад ﷺ 2 тома на немски език, на 99 въпроси и отговори са на немски език. Има място, нивото или уважение към в ислама на жена или права в ислама на жена, така също рая и ада в ислама. И 12 книги, освен Ахмедия джамаат, той е писале и те са вече
известни в Германия държава и като джамат. Той е неговите книги в джамат литература. Общ брой почти 4 е. Освен това има различни списания, Кадиян Даруламан, едно списание, жена, характер на жена и нивото на жена в ислам. Постоянно списание, това постоянно неговите теми писаха в списание. 120 брой има, това в телевизия също предаване има. На Германия има един много известна предаване на един еврейн. Той също участвал в това, че ислам е много опасна религия и е защитили на исламска религия пред телевизия. Така също имаше една тема, че нема който приема, те са терористи. Той също е много красиви отговори дал. И те книги са печатени. Така също много предаване има от телевизия, също от негови. Като той е бил много известен човек и писател и поет и в вестници, в списания, в телевизия, в интервюте без брой има. Много голями, които известни вестници има, на негови теми са писали. На негово смъртта на негово 16 вестници са писали за него, че той е починали и много телевизии също и са казали, че най-известен човек са казали на него в своето вестници и са казали, че той е приеле на ислам, той е най-известен човек е бил от германците. И така вестникът напише, че той е бил проповедник също и той е бил поет също. Той е една вестник е казала, че той е най-известен писател е бил. Последния песен, който той е писале, поема, който писале, той е казале, че благодарен съм на пророк Мухаммад салам, че чрез него аз съм разбрал истина и Аллах Таала да дава много добро място в рая на него. И както аз съм казал, че една съпруга е и 8 деца са, Аллах Таала да грижи за тях и винаги Аллах Таала да пази на тях. Аллах Таала да прави възможно, че те да следят на своя баща пример и всичките деца Аллах Таала да прави така, че те да служат на джамаат, така е мечтаеле техния баща и както са били вярни на джамаат, Аллах Таала, както той е бил вярен на джамаат, Аллах Таала да прави, че негови деца да бъдат свързани с джамаат. Така също от Германия Ахмеди хора казвам на младежите, че въпреки, че той е бил германец, той е бил много силен Ахмеди и много добър Ахмеди. И вие също да следите на неговия пример и на Германия и в Европа, където има нужда, че да защитавате ислам и учете и да имате знание, информация за ислам и такъв начин да защитавате исламска религия. Не само да защитавате, даже показвате красота на ислама. Тук също искам да обяснявам Хадаятуллах Хуб Сахиб, както аз съм казал, че имаше много хубави качества, но някога на някой уважение или ниво така обясняват, че може някой да почва да мисли или някакви въпроси да има, че когато имаше слънчево затъмнение, може би това е било времето на него за смъртта и като такива неща, когато няма никакъв шанс в ислам. В хадиси има, че Хазрат Мугира бин Шоба разилата анху е казал, че Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям
неговия син Хазрат Ибрахим алейхиссалам, син, когато е починале, тогава имаше слънчево затъмнение. Тогава много хора са казали, че заради смъртта на Ибрахим има слънчево затъмнение. Тогава Хазрат Мухаммад салам каза, че слънце и луна никога не затъмнява за някой смъртта или за някой живот. Когато вие гледате слънчево затъмнение, лунно затъмнение, намаз правите и дуа да правите, това е само. Значи ако някога гледате слънчево затъмнение и лунно затъмнение, това е учение на Хазрат Мухаммад салам, няма да идва такива разни мисли или въпроси, че за това е било слънчево затъмнение, че той е починал същия ден. Много хора са починали, много хора са родени и всекакъв начин някой е дал някого ниво. Тогава всеки, който е любим, казва, че слънчево затъмнение затова е станало, че нашия любим или е починал, или е роден. Това различни лоши традиции влизат в ислама. Ахмеди трябва винаги да бъде далече от такива мисли. Само това да правите, който Аллах ви е даде заповед, който Хазрат Мухаммад салам ви е учили. Освен това, една дуа искам да ви казвам, че това да правите постоянно. За вечера Мардан, Пакистан, някои наши МД са стреляни и нашите младежи, Номан Сахеб, който е Мия Бешир Сахеб, син е 25 години, той е на негово кръст е стреляли и той е в болница. Аллах Таала да дава пълно здраве на него. Амин. И Аллах Таала да наказва на врагове на ислама. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر